Ето защо живота и делото на Апостола са обречени още от неговото начало. Идеалът на Апостола за чиста и свята република попада в полезрението на великите сили, като това грахово зрънце, което не дава покой на принцесата в нейните завивки. Цялата информация в това видео анализирах посредством новата книга на Иван Тренев, Васил Левски, 150 години безсмъртие, уставът на БРЦК. Това, което анализирах, ме доведе на мисълта, че виновник номер едно или империята, която има най-малък интерес народи като българите да се освобождават от османско иго, е империята на русите, Руската империя. Искам да бъда ясен, Руска империя и Русия са две различни неща. Това са 2 века разстояние между управление, държавност и така нататък. Руската империя по това време, 19 век, има за интерес да установи контрол над Балканите, в частност Босфора, главния пролив към Черно море, също така към Средиземноморието, в частност Гърция, като тя много ловко успява да си спечели свой съюзник или свое малко братче на Балканите в лицето на Сърбия. Главен изпълнител на руската имперска политика на Балканите е назначеният Николай Павлович Игнатиев, който ловко го настояват да се настани като дипломат в Цариград. Защо в Цариград? Защото Цариград е доста по-близко, отколкото Москва, до огнището на революционното дело на Васил Левски. Игнатиев установява контрол над агентурата, която ще бъде снабдена революцията на Васил Левски. Като казвам снабдена, имам предвид внедряване на агенти от страна на Русия в организацията на Васил Левски. Главен агент и главен доносник от страна на Русия е известният ни поборник за свободата на България, поет и така нататък, Любен Каравелов. Или както описано в документацията, агент 509 Южен славянин. Тежкото за Апостола е, че той се доверява на Любен Каравелов. Като прави Любен Каравелов общо взето човек номер 2 в революционното дело. Като Любен Каравелов заема своята позиция на главен представител на българската емиграция в Влашко. Като той е връзката между Апостола, българите готови на революционно дело, заминали Влашко. Така той е в постоянен допир с главните решения, които се взимат в БРЦК. Тоест, той много лесно снабдява с нужната информация нуждаещите се от нея, а именно Руската империя. Следващите виновници за предателството и по-късно обесването на Васил Левски са, както аз ги определям, нехранимайковците от Арабак-Конашкия обир. Както знаем, както сме учили по история може би, е много известно за Арабак-Конашкия обир. Арабак-Конашкия обир, едни нехранимайковци, взели решението на своя глава, против думата на Апостола и много други поборници за свободата. Те отиват да оберат една поща с цел снабдяване с ресурс, паричен ресурс. И какво става в последствие? Те нямат организация, техният обир бива разбит, те биват заловени. Главният водител на обира е така известен и Димитър Общи. Главни съучастници са Марин Популканов, Димитър Пъшков, както и останалите от Ловчанлийския комитет. Та стигаме до частта, в която те са изправени пред османски съдии или биват измъчвани, но според мен те сами си снасят информацията. Те увътрят Васил Левски, като издават абсолютно всички комитети с повечето имена на техните комитетски дейци. Тоест те издават цялата вътрешно-организационна система на Апостола, обричайки делото вече на пълен провал. Впоследствие Любен Каравелов разбира за този обир, за последствията от него и така нататък. Казва на жена си да скрие цялата кореспонденция между него и Васил Левски в една торбичка и да я занесе на нашите братя сърби, които в последствие продават тази кореспонденция на османските власти, която им е много от полза в делото срещу Апостола. Тази кореспонденция има и първа фотография на Апостола, с която те го издирват. Вече изключително уязвим, Апостола бива заловен. Да, знам, чували сме как е заловен, спъва се уж на връщицата си в една ограда, закача си панталона и така нататък. Истината е друга, но няма да влизам в детайли точно в случката при Кърканиското ханче. Но ще ви загадна, че и там има предателство. Стигаме до последния човек, който реално подписва смъртната присъда на Апостола. Главните неща, по които съдят Апостола, е подривната революционна дейност в Османската империя, а второто, по което го съдят, е убийството на 25-годишния ратай на Ловчанлийския чорбаджия, което е неправомерно, защото Апостола
не убива това момче, както той заявява. След събитието той пише към свой съратник: аз не убих това момче. Той го заявява. Както и да е, Вут Йоветев изкарва своята теза пред османските съдии, лъже свидетелства срещу Васил Левски и Васил Левски бива подсъдим по член 174 на османското законодателство за убийство на поданик от империята. Последният човек, който подписва смъртта на Васил Левски, е Иванчо Хаджи Пенчович, туркофил от български происход, доста високо поставен човек в Османската империя. Подписва смъртната присъда на апостола и тя бива изпълнена.